аз съм Стефан, на 15 години съм от Плевен. Кажи, Стефан, с какво се занимаваш? Аз се занимавам с футбол и основно с училище. Кой клас си в момента? В момента съм 9-ти клас. Кажи ми, как протича в момента един твой ден? Един мой ден протича. Сутрин отивам на училище рано сутринта, след което се прибирам, отивам на английски, веднага след това отивам на футбол и вечер се прибирам да пиша домашно. Как протичаше един твой ден, когато беше част от Soccer School? Когато бях част от отбора на Манчестър Юнайтед Soccer School, денят ми протичаше доста оглавнено. Сутринта отивахме на закуска, след което имахме тренировка, след тренировка обяд, а след обяд имахме около 3 часа английски, след което се прибирахме за малко свободно време и отново имахме вечеря и вечер имахме различни занимателни игри. Това беше любимата част от целия лагер? Какво най-много ти хареса, докато беше там? Най-много ме впечатли срещата с един от настоящите футболисти на Манчестър Юнайтед, Хавиер Ернандес Чичарито. Чувството беше наистина невероятно. Какво те научи той? Какви въпроси му зададе? Честно казано, всички въпроси бяха зададени от човек от персонала на Манчестър Юнайтед, но да чуеш един футболист как разсъждава, как говори и да го видиш на живо, наистина беше изключително преживяване. Базата, на която играехме, беше много добра, като във всяко едно отношение. Колко деца бяха там, знаеш ли? Около 100 деца. От различни държави? Да, от различни държави. Имаше от Япония, от Китай, най-много от Мексико, от Исландия, от Франция, от България също така. Колко души бяхте от България? 4 души, 4 деца. А там успя ли да си създадеш други контакти, приятели, познанства? Да, много приятели и даже с повечето от тях все още успявам да комуникирам чрез социалните мрежи. Искаш да отидеш пак? Разбира се, че искам, в момента обмислям този вариант. Има възможност да се отидеш втори път? Да. Кога евентуално? Лятото. За колко време този път? Този път отново за около 2 седмици. Ти ми каза за футболисти, с които сте се срещнали на терен. Играхте ли с някой от футболистите или с някой? Не сме играли, но пък бяхме на трибуните на Олд Трафорд, буквално до стадиона и това беше специалната изненада да дойде Хавиер Ернандес. На кой от мачовете бяхте всъщност? На Манчестър Юнайтед, Манчестър Сити. Едно дерби и наистина беше невероятно. Как се върши? 2-1 за Манчестър Сити, за съжаление. Предполагам сте били разочаровани. Да, много разочаровани. Как се чувстваш сега, след като си се върнал в България след това нещо? Нормално се чувствам се по-уверен, повече дисциплиниран и другото всичко е както си е било преди. А как се възприемат твоите приятели в България сега, след като си минал от след като се върнат, всички ме питаха как е било, как съм се чувствал, какво сме правили там. Имаше изобщо много въпроси, а сега вече след като отмина, всичко пак е както преди. В началото, преди да заминеш, имаше ли някакви колебания? Страхуваш ли се, като тръгваш? Да, за първи път се отделям от родителите си и разбира се, че имах някакви колебания и страхове как ще се справя, но първите дни беше малко по-трудно, след което свикнах и всичко беше наред. Кога замина всъщност дата? Честно казвам, не си спомням. Преди април. Края на март. Миналата година. Края на март. Като се прибра вкъщи, как те приеха вашите? Липсваше ми абсолютно всичко, да. Всичко. И както от лагера, така и от децата, но както казах, все още с някои от тях общуваме и така упражняваме както и английския, така и сме приятели. Има ли някакво по-различно отношение към теб в отбора, в който играеш в момента и където тренираш? Аз съм капитан, но не съм усетил някакво, честно казано, някакво отношение, но не знам. Къде се чувстваш по-сигурен сега, с английски или с футбол? И в двете неща. Със сигурност по-сигурен и по-уверен в знанията си. Както в футбола, така и в английски език. Кажи ми повече за медалите и за грамотата, която си получил. Тази грамота е за най-добрият по английски от всичките 110 деца и този медал също е оттам. А пък този медал е за всеки, който завърши лагера на Манчестър Юнайтед Soccer School, получава такъв. Тоест ти си отличника? Да. На училището? Да. И това също е нещото, което ми е написал учителят и ми благодари за активното участие, както в неговите часове и ми препоръчва някои неща, които трябва да направя. Какво трябва да направиш? Че той смята, че трябва да достигна такова ниво на английски, че да бъда като един истински англичанин, сякаш ми е роден език. Ти в момента на кое ниво си? В момента съм на C1.
Разкажи, как попадна в лагера? Как разбра за него? Разбрах чрез интернет, след което се свързахме с Summerly International Learning. Всичко останало беше лесно. Представи ли се? Името е Александър Пламенов Кючуков и съм на 14 години от София. С какво се занимаваш? Тренирам сърдно футбол. А къде учиш? В немско училище съм. Частно училище. Кой е любимият ти отбор? Барселона. А къде си бил? Бил съм в Манчестър Юнайтед Soccer Schools. Кога беше това? Април месец. Всичко ми хареса, най-вече тренировките. Защото английски език. Аз не съм получила много. Тренировките бяха страхотни. Разкажи ми за някоя, която ти направи най-голямо впечатление или на която си срещнал с човека, който ти направи най-голямо впечатление? Тренировка имахме контрол срещу Фулъм, английския отбор също. И моята възраст спечели с 5-0, като аз отбелязвам това от головете. Иначе срещата с Чичарито, централен нападател, беше страхотно просто. Той ми разказа как е станал футболист, какво трябва да правим за последване. И да, така. А кой е твоя идол в футбол? Кой е любимият ти? В футбола Неймар Джуниор, той е в Барселона. Разкажи ми малко повече за тренировките, която беше най-интересната част, на какво се научи, какво не знаеш като отиде там. Аз горе-долу знаех много неща, но като отидох там, просто ги усвоих на по-горно ниво. Тоест, наблягат на индивидуалните качества повече, отколкото физически и прочее. Тренировките бяха първо малко загрявка, като стопка, тичане, някакво финтове да направиш. После се разделяхме по двойки и започваше с пасове, дълги къси, с едно докосване, с повече. И винаги завършихме с игра. Като при играта имахме различни пас комплекси, като фланговит пас, тентиране и завършване на вратата. Разбира се, имаше и вратари. И така просто. Как разбра за училището? За лагера? Аз разбрах преди 2 години още, че има такъв лагер. Но не успях да отида преди 2 години и ми се подари за Коледа удоволствие да отидеш в Манчестър Юнайтед. Тя го е разбрала от някаква нейна приятелка и се е свързала и ето, че отида в Манчестър Юнайтед. Колко време изкара в лагера? 1 месец. Беше добър, предполагам. Да. Някаква по-специална изненада направихте ли ви, докато бяхте там? Ходихте ли на матч на Манчестър Юнайтед? Да, бяхме на дербито Манчестър Юнайтед и Манчестър Сити, като това беше един от просто най-важните матчи за сезона. Никога не бях ходил на такъв матч. Голямо зрелище беше. 2-1 свърши за Манчестър Сити, но емоциите бяха страхотни. Колко деца бяхте там? Ти беше Над 200 деца от различни държави. С колко от тях поддържаш някакъв контакт? Колко приятели си създаде? Като Фейсбук аз ги имам почти всичките, но държа контакт с 4. Откъде сте? Един е от Германия, и от Швейцария и 2 от Мексико. Като се върна в България, как се чувстваш вече? Чувствах се като звезда. А как се отнасяха с теб хората? Хората се отнасяха както преди. Приятелите ти? Приятелите, аз на никой не бях казал нищо, те сами разбраха. А в училище как са нещата в отбора? Има ли някакво специално отношение към теб сега? Не. Всеки трябва да се докаже, за да проследи. Някакви отличия, награди от там? От Манчестър? Да. Имаше състезание за индивидуални качества, 200 деца. И аз можах да се класирам втори, като наградата беше първият да участва да отида в Манчестър Юнайтед, в истинския отбор. Но не успях, твърде добър.
А какво се състоеше цялото състезание? Имаше няколко състезания. Първото беше дрибъл с топка по бързина и имаше конци, трябваше слава между тези топката. Второто беше 4 врати и 4-те трябваше да вкараш, като беше пак за време и трябваше възможно най-бързо да вкараш колкото се може повече голове. И другите вече ги гледаха в контролите, които играхме и тренировките, как се държи с отборниците си и умението. Какво не ти достигна, за да останеш на второ място? Къде сбърка? Първо аз отидах на състезанието без бутонки. Мисля си, че не е мокра тревата и се подхлъзнах 2 пъти на финалното състезание и загубих много време. И второ, първият беше адски добър просто. Мога да кажа, че е бил много по-добър. Би ли заминал пак, ако имах възможност? Да, разбира се. Бях част от Manchester United Soccer School.